Предизвикателство, в което два отбора по двама души се срещат в могъща битка за CSS надмощие. Правилата са прости. Всеки от тези два отбора ще има 10 минути да реши 3 задачи, единствено чрез модификация на CSS правила. Крайната цел е това, което се вижда като картинка на екрана, чрез HTML и CSS да изглежда по абсолютно същия начин. И сега е време всъщност да ви представя отборите. За източната част, за частта на изтока, ще се бори миналогодишният създател на CSS Challenge задачите, кошмарът на всички дизайнери, Ивайло Сачански. Като негов съотборник ще е момчето с BMW-то и специалистът по Angular Дамян Йорданов. За честа на Запада, самият мистър Маловица, майсторът на Radium.js, Евгений Цаков. И неговият съотборник, царят на китарата и гуруто на Learning Management системите Canvas и Blackboard, Димитър Узунов. Ще те смажа. Моля да спазваме спортменския дух. Възможни са всякакви външни помощи, изтекъл в лоу, публика, обаждане на приятел, пиштови, каквото още се сетите. Всеки от отборите разполага с Visual Studio Code, в който има проект с трите задачи и темплейти на техните начални моменти. Ще трябва да команди табвате между това и браузъра, за да видите как изглеждат нещата. Разполагате с 10 минути за решаването на трите задачи, а отборът победител може да бъде само един. Начало! Започваме оспорваната надпревара. Както може би сте се досетили, целта на задачата беше жабите да си влязат в кръгчетата. Всяка жаба си знае гьола. Малко са се поразместили. Зелена жаба, зелено кръгче, жълта жаба, жълто кръгче, червена жаба, червено кръгче. Мога да го цъкнеш просто. Цъкни ринг. Иво, трепериш. Това е от алкохола. Цари тиха напрегнатост. Грида се клати. Все още нито една жаба не е влязла на мястото си, а вече е изтекла близо минута от началото на времето, което никой не засича. Имаме напредък. Вече имаме ново CSS правило от отбор Запад, което обаче не води до промяна на позициите на жабите. Отбор Исток вече е напред. Жабите се подредиха по цветове. Клатят се наляво надясно. Мисля, че сме на крачка от решението на проблема. Дори има 5 жаби, които са си на мястото почти в централните кръгчета. Какво става с останалите? Е, ще няма. Еми, не знам, скоро още. Ето ги тук и двата. Вземеш плоки понт. На понта ще му сложим дисплей.
Ще могат ли жабите да се намерят в своето място? Въпрос, който ще остане без отговор поне още 30 секунди. Почти. Ето! Отбор Запад наближава. Вече диша във врата на отбор Исток. Близо сме до крайният резултат, но все още има какво да се желае. И ето, вече имаме победител! Отбор Запад повежда с първата задача. Заслужени аплодисменти за порива на Митко и Евгени. Те вече продължават със следваща задача, която има странното име Subway. Може би да видим как изглежда в HTML вариант това нещо. И тук трябва да сложим едно кръгче. Примерът е в дясно, трябва да свържем станциите от метрото с права линия, да видим дали това може да стане толкова лесно, колкото изглежда на пръв поглед. През това време вече имаме напредък и отбор Исток. Всяка жаба си е на мястото. Нищо не се знае, играта е в центъра, всеки момент всеки може да излезе победител. Кой ще успее да нареди метрото първи? Кой се е возил най-много на метро? Какво трябва да ги направим тия? Целта на играта е вертикалната линия, която свързва четирите метростанции, да бъде сложена заедно с запълнено кръгчето на метростанция Интер Експо Център. Тече трескаво ровене в кода. Кой ли е измислил тази задача? Се питат участниците. А кой го е писал толкова дребно, бе? Кой ще успее пръв да стигне до Южен плаж Бургас? Е, кой е правилния? Ние гледаме тази три човек. Тук трябва да гледам. Това не може да спре устрема на отбор Запад. Ние с нощи бяхме на заведение. Сега ни е приятно. Отбор Исток работи, тапушек се вдига. Ето някакъв сърко, кога сърко? Някакъв сърко. Тих шепот оглася масите на отборите. Достижим ли е Южен плаж Бургас или не? Предстои да разберем. Ставаш. Оцелихме ли правилния цвят? Йо, не те чувам. Вече имаме кръгче, което е отцветено. Макар, че е малко по-голямо, отколкото трябва, но това е добър напредък. Екран сайз. Какъв е този цвят, бе? Магента. Що не ползвате? Ползвайте истински цветове, бе. Какви са тия? Магента не сте ли, човек? Това, че цветът не е магента, изглежда обърква отбор Сърчански. И ето, че имаме интересен напредък. Отбор Сърчански има свързана линия, а отбор Евгени има попълнено квадратче, кръгче. Или каквото е там. Да видим кой ще напредне с втората половина от задачата. Може би един мечте малко. Беш това, бе. Ема така ще изгубиш отвънка. Отвънка има едно такова. Не, това. Дай ще ти мало. Светът изчезна. Дай ще ти мало. Стъпката назад, дали ще им помогне да стигнат до стъпка напред? И защо линията на отбор Исток стърчи надолу? Дай надолу малко. Още.
Оправихме линията, остава пълнежа на кръгчето. Може да изпекнеш това как е правил. Чува се трескаво тракане по клавиатурите. Точка. Вече и двата отбора се борят с запълването на кръгчето. Вече имаме кръгче запълнено с магента. Въпросът е как да му направим падинг около него. Или може би, за да не ви подвеждам, марджин. Или пък бордър. И за вертикалната линия също. Колко трудно е да се направи кръгче с дупка? HTML6 дефинират елемента геврек. Изкляскал. Нема, не мога да се махне. Какво е това? Боксайзинг беше? По темата от лекцията, кое е по-важно, визуалното или съдържанието? Дали сме готови да приемем задачата в този вид? Може би не. Вертикалното. Не сме готови, продължаваме да се потим. ...90% от задачата е решена, остават оставащите 90%. Не това. Още малко. И още малко. Не, сега по най-професионалния начин ще го направя това. Ама то не трябва да е на целия контейнер. Попробай си някакъв автор елемент. Автор елемент го добавиш с CSS. Може би още няколко пиксела да го смалим, ако можем. Не дава то, добре. Центрирай го малко, центрирай го. И приемам отговора ви за верен, защо не ръкопляскате? Дърпаме силно напред и стигаме до задачата ли с анимациите. Както видяхте, там едни кръгчета се джуркат и ние трябва да ги разджуркаме също. Това ме дразни от деве. Ще може ли изтокът да завърти спинера преди западата на вакса с метростанциите? А дали отбор Запад не иска да смени стратегията и да погледне другата задача? Мисля, че няма смисъл. Къде е борбеният дух, питам аз в такива моменти. Предпочитам да дадем още малко преднина, преди да се включим. Трибуна Запад те първа започва. Трибуна Изток тежко пъхти. Още.
Отборите могат да разчитат на окуражението на публиката, както знаем. Абсолютни позиции, човек. Анимейшнс. Какво правя? Вайсе. Моличи сайза. Атмосферата става все по-напрегната. Къде я трябва да е? Мафия! Може да се вържеш към Wi-Fi, който се казва с тея конференс. Но тук анимацията е дефинирана горе. Опасти 1 до опасти 0, скейл, ава, транс. 0% спин, keyframe само. След транслирането, дилет се направим в център. Silence. Сашко, трябва ни съпорт. Да, обаче... Временно информационно затъмнение. Някой ми базика тук резолюцията. Опа! Не, върни! А там още ли няма никой? При вас всичко е наред. Колегите оправят проблема. Трябва ни съпорт. Добре, айде. Вече сме обратно онлайн. Подсказка от публиката, че Animation Tag има параметри. Това, че спинъра не е в маджента, обърква тръгбо на изток. Няма бира за опор изток, не е честно. Бира ще има за всички, не се притеснявайте. Остават около 3 минути до края на контролното време. Кво има тук? Дюрейшн. Давай. Ама, виж условието. И, дами и господа, вече имаме победител. Отбор Изток успя да достигне до Южен плаж Бургас. И да завърти спинъра. И както подобава, победителят следва да бъде награден.